Днешният епизод на GTA 5 Криница ще сменим зоната. Отиваме в най-северният град, а именно Палето Бей. Като често казано, зоната е била изключително благоприятна за Криница и се получи супер. Като обаче аз ще преживя нещо, което не беше планирано от никой от нас. А именно по някое време започва да ме гони хеликоптер. Кой беше човека с хеликоптера и какво се случи в днешният епизод ще разберете след като го изгледате. Разбира се, вие ако желаете още епизоди на GTA 5 Криница, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 5000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ми оставам с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Еми, айде! Раз, два, три старт! Монстърът, има ли да пускаме Фокс? Да. Айде, Фокс е! Аз ме не кула! Вие сега ще ме търсите или ще блъскате коли? Сега ще пускаме Фокса, бе. Как не умря? Това мина до мен! Майко мила, ненормалници. Загуби основни. Трени. Хора, в тази зона, често казано, не знам къде мога да се скрия и къде има хубави места, но имам една брутална идея и да се крия в храст, понеже съм си подготвил камуфлажи дрехи, или да отида в месокомбината и съм си подготвил горе-долу дрехи за там. Но не са най-подходящите. Аз си намерих кола поне. Аз не взех Sand King, защото е много висок и ако са с по-ниски автомобили, ще могат да минават под мен. Може да вземем спортни коли, бе. Не. Ей, бургере, не можеш. Арда. Тоска. Само една. Аз ще я почупам малко, за не те ме стигна. Преди 8 минута, мисля, че няма да взема такава кола. Това начало, че след 8 ще вземе? Банан, сигурно. Чай, че ме гонят полицайта, бе. Той кара се с покара гума. Поможде, Васил. Олеле, полиция. Лошо. На 5-та минута Жокер, нали знаеш? То на баш ще паркирал някъде. Малко от моите неща да вземе. Да се понаучи. Васенце. Али не си полицейска кола или такова нещо по принцип? Брат, чакай малко, че изтръпнах! То? Какво беше това NPC за бога? Той я пич влезе с дрифт! А, има такива, да. Има. Изкара ми акъла! Само в този град, между другото. Момента, в който монстъра го казва и изведнъж някакъв се доближава с 300 към мен! И към боже мой! Лилави дрехи. Боже мой! Не мога да видя този герой жена или мъж. Някакъв с маска. Какво? Някой с прострелян Sand King. Братле, моля те, не ми кажи, че си толкова черен. Оле, бургере, защо ще караш Sand King-а без гуми? Тресе си нов. Ти си скандален. Не мога намеря. Няма да е с... Между другото, пуснал съм си радио вътре в колата, който вие не чувате. О, не, ето някой от тук. Може да кампи в някой магазин. Добре, взимам нещо. Василя, ако си в оръжейния магазин, излез веднага. Така... Васето на плажа! Васето отива към плажа, знаете. Добре. Ай, как се знае? Не! Мислях, че си завил, защото някакъв зави много рязко. Ама много по-бърз сме, с бърз джип е, сив джип, да знаете. Отива към не посока бензиностанция, а другата и точно... катери нагоре. Знаеш какво ще направя? Това ще го изкатериш ли ти? Информация, Фокс, която ще направяте бърва. На полицейско. Чакай полицейско. Отива сега посока бензиностанция. Добре. Най-вероятно ще го изгубя много по-бърз от мене. Нищо. И да. Отиде към главния път, не го виждам. Няма нищо на главния път. Няма жива душа на главния път. Вече не го знам къде, няма как. Сам ти да го виждам и... Бра, защо си купувах нови ракети? Фокс, ти си виновен, че не запрети. Беше с сив джип. Сив джип, добре. Тука пак има някакво NPC с камион, което се буска, бе, what? Камера добър ли? Да, много. Имам план, Фокс. Да. Много добър план. Мале ще ти хареса. Охо, Васе. Какво бе, ще ме кемпиш ли? Не,
ти добре. Ами? Ще разбереш много, много скоро. Не ми харесва много, това. Много, много скоро. Къде е сменил кола, дори не знам. Някой от вас де е с BF Injection? А монстър е, кое е по-добре? Хамър или Раптора? Форда. Добре, това е NPC. Какъв Раптор бе, пич? Топ големия... Форда. Добре, не е тира джива, сил. И ти ли видя тира, дето се беше забил? Не, на някакъв тира джива просто нямаш. Аз буквално преди малко точно тръгна да кръг кола пред Васето и да гледам, чакай, то прилича на... Елате тук веднага. О, не! О, не! Не! Къде? В центъра. В центъра, буквално на зоната. Това не е той. Май. Та фак, не мога да видя нищо. Или си стир? Да, аз съм стира, провери ги тия деца на опашката. Майко мила! И този дето минава сега, тук го провери. Майко мила! Ох! С дълга коса беше. Отиваме на лифтовете. С дълга коса. Да. Ама той е Васил пред мене, бе! Бокс, виж го това бундинката пред мене! Не, това е бот! Леле! Мале, ти си луд. Това не си не е било, Васил. 9F ми трябва. Бре, чекни ги те, чакай, чакай. Има ли 9F? Не ги сканирам. Импостери ли сте? Да почна да им влизам в колите или? Мръдни. Не е тука. Искам 9F, я чакайте малко. Твърде е скучен, за да мине. Си извадя пистолета обаче. Все още. Така. И сега се връщаме към... Това май беше той. Пилищарника. Къде? Е, това дето е го мина до тебе. До тебе точно. Това е Бурлира. Не съм до тебе в момента. Това ли бе? Е, това дето го спрях. Е, това дето те бута, май той. Мале, тука как се включва без да ме ударят? Не, не е той, не е той. Видях му анимации. Бутай го! Съдто, някъде на 50 и 5 км. Абе, брат, те всички ботове изглеждат като хора в момента, какво става? Мале, вие колко близо бяхте, когато монстъра каза да дойде към центъра. Майко, направо изтръпнах. Аз точно тогава крадях кола, брат. И той я излиза там. Леле. Изтръпнах направо. Бях на същата улица и ви гледах. О, не. На пета минута ли си или? На седма, Сладур. Жокера сега кажи. В града съм. Ти жокера. Виж, поне кажи нещо, което виждаш, не че си в града. Не ми трябва това. Виждам антени. Антени? Сателитни. Нещо подобно. Да, виждам и извънземни, знаеш ли? Брат, ти стигна наркотици. Защо се качи върху мен? Да не е VF Injection. Фокс съм аз газа. Не знам. Мисля, че е със BF Injection. Къде е? Ага, ясно, брат. Ще успея ли да изпълня идеята си? Има ли работници обаче? Тук по принцип висят едни с бяло-сини облекла. Къде си? Дай си поговорим. Кой е с бяло хабанеро? Няма ги! Их! Кой е с бяло хабанеро? Исках да... там има! Мой с бялото хабанеро! Не знам, не съм аз. Никой. Чисто бели дрехи! Да бях взем чисто бели! Даже дама в кола! Леле! За жалост, едната ми идея обаче няма да се получи. Поради простата причина, че спауна на GTA в момента е решил да ме троли. Ебаваш ли се, бе? Бате, то как му обърна? Ой, Васето, той да спауна! Веднъж го намерих и оттам. Чулка ли видях? Вот. Е, това не чувак, няма да се занимавам да обръщам целият тир за една глупост. Васе? Какво? Погледи назад. Гледам назад. Виждаш ли го това деца си те? Какво става зад мене? Няма никой. Аха. Къде си, монстър? Аха. Що бягаш, бе? Къде? Няма нищо в центъра на града. Скри се зад една къщичка. Елате за бизнесанците на първия завой след нея. Къща с американско знаме. Към червената бизнесанция отива. Къде е червена бизнесанция? Скри се за дърветата. Да, дете до магистралата ли? Да. На края на града. Така. Ми изчезна.
Май се метна долу на офроуда. Бягайте напред. Бля. Черен, черен Land Rover. Окей. Okay. Ето го на пътя, слиза обратно в града. Къде? Главния път. Главния. Не, брат, искам да гледате клипа! Не, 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 това не ми се случва, брат! Изгубил съм го, разбира се. Не! Как е възможно това, бе? Няма. Какво стана, бе? А, не! Е, ще видите, ще видите, като гледате клипа, какво стана. Нямам думи! Аз нямам идея къде. Еми аз го загубих, аз бях с тир, брат, няма как да го хвана. А защо си стир? Това съм аз, не, това беше... Нещото, което не очаквах. Фокса, директо са качу върху мен. Типа да не успее да скочи до там. Да. Абе, пич. Тука пеша, дали ще успея да се кача догоре? Не, те изобщо, мислих, че си NPC, бе, пич. Ето тука някъде избяга, сигурно се обърна надолу и я тръгна по офроуда. Е, пати нормално, той NPC, да, не NPC, да. Ох, трябва да го открадна, това няма как иначе. Буквално се движиш като NPC. Фок, ти са Санкинга, нали? Чай, само да. Пистолета да се извадя. Ех. Аре бе, пали бе! От това? Е, благодаря, монстър. Извинявайте. Майко, ама нямаш как да мина, вие сте блокирали всичко. Затвори се бе врата. Вратата не ще да се затвори. А, затвори се, добре. Ох, майко мила. Това беше пъсил? Знам какво ще направя, писна ми. Вие търсете в града. Окей. Ма хубаво и бързо търсете. Търся. Хубаво и бързо. Това не е той. Трябва да сменя веднага, че... What the fuck, аз не намирам нищо, наистина. Добре, продължай да търсиш, защо не намираш. Направо е скандално. Чак е скандално. Чак е скандално. Между другото, вие сте си виновни, че не ме хванахте. Защото монстъра даде много, много добро инфо и буквално ако го бяхте послушали. Е, аз не бях близко. Аз не бях близко. И аз бях някъде. Аз бях в абсолютно другата част. Ти винаги си в абсолютно другото пространство. Yes. Мърдай тебе, женки. Ще ви сгазам. Това защо го направих сега? Ако някой ми каже това защо го направих, ще му дам 100 лева. Какво си направил? Да ти кажа. Майко, Стив Джип, възсек, какво става? А? Това ти ли си? Кво? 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 А не, това не си ти, скандално, колко прилича на тебе. Как не е той? Фокс, намери го. Маля брат, каза джип и точно се разминавам с някакъв тука ненормалник. Я виж ти какво си намерих аз. Какво си намери ти? Шалф, хекща. Не Shadow Hexche, по-хубо. Хексче? Хексче? А, монстре! Да те шивам в... Къде? На полицейското. Добре. Да. Добре. Има един BF Injection, който седи малко с... Ще имаш хеликоптер на това. Аз съм хеликоптера. И къде е Васил? Някъде тука, защо ме вижда. Аз те виждам от бая далеч. Този хеликоптер също от много далеч. А, брат, бати тъпото NPC. Полицейското управление не знаеш къде е. Някаква жена има там. Какво прави жена? Знаете ли какво ще опитаме да направим сега? Сега ще опитаме да го снайперираме. С проститутка за полицейското управление. Не знам. О, 100% е той. О, е скандално. Аз обичам такива неща по принцип. Мисля, че не го е направил, просто... Не направи го. По принцип обича да се взема приятел. Виждам я жената там. Ах, ти мръсник такъв! Мръсникус! Мисля, че е Санд Кинг по средата на пътя. По средата на пътя. Къде? По средата. Аз съм Санд Кинг по средата на път. Аз съм със зелен Санд Кинг. Монстър е ти си над мен, нали знаеш? Оф, фукс, мъгната ти. Гледам го някакъв маневрира. И ще викам, това е той. Василе, мога да дадеш още една подсказка, защото тук... Ей сега ще дам една подсказка аз. Да, сега си има супер кола. Сменя си я в момента. Ей сега ще дам аз много добра подсказка.
Направо отивам да взема спортна кола или? Ами... Мисля, че не знам това какво ще прави. Някой ме стреля! Стрелят ме! Стрелят ме! От около бензиностанцията някъде ме стреля. От около бензиностанцията? Стой, Мирен! Кажеш къде е точно. Не, не от бензиностанцията, не от бензиностанцията. Не, отивам да го сменя. Не, на Риосте, чук откъде стрелят. На Риосте някъде. Той от някъде ме стреля. Да, видях го. Какво си, бе? Защо си с това, бе? Къде? Може ли? Майко ми, може. Къде е на Риосте? Не го ли виждаш еко с червеното? А, това ли е то червеното? Да. Майко ми, бе! На Риосте сме крапен напред към Риосте. Няма изтъпване, Василе, вече ще се дебърна мен. На влака ще го пресрещ ли? Влака ще го пресрещ ли? Полицейската. Още караме по влака. Влакуйте Риосте, да, да. Влакуйте, сиза на пътя. На магистрала. Е, мене влака ме уби почти. Мина пред полицейската средния. Мале. Да, аз задавам инфочи с хеликоптер. Добре. Мизерник такъв. Върви последния към хеликоптер, вика. Виждам, идвам. Ама аз ще стрелям ти като с хеликоптер. Ти какво си мислиш? Ще излезе на строителната площадка е. Зад бензиностанцията кара в момента. Излиза офроуд. Не знам какво правиш, дървото го е... Чакай, сега ще го видя след малко. Е, по дървото се скри. На бензиностанцията. Самата бензиностанция, червеното нещо. Фокс, виждаш го. Ооо, си умре. Та го изгуби. Обнася на главния подходи. Кара по главния подходи. Не видя, Фокс. Не. Отива на релсите отново, отива на релсите отново. Пак ли на релсите, брат? Къде е на релсите? Скри се зад къщата. При едни силузи. Буквално го отидете на релсите, ще го видите. Пътува просто направо към тях. Вижте, аз съм над него. Където съм над него? Ааааа! Фокът, ти не си мислиш, че си изгубил, брат, пич. Но! Не! О, обърна се! Бързо, цепи го! Ой, чакай! Ето, ето! Право, Иване! Трябва да го убирате, не само да му смажете колата. Е, да, ама аз какво да направя, аз нямаше къде става за вече. Държава на главния път излезе. Тук са направи салта. Влезе обратно в релсите. Той е зеления, ще го види. Къде го бе? Оп, на главния път. Къде го бе? На средния път излезе. Да, отивам с тебе по средата. Аха! Рън-тан-тан-тан-тан! Аха. Продължава към главния. Завикам главния път. Аз. Завикам към полицейското управление. Да, видяхме бе. Да, ти кай им. Ми продължава напред по пътя. Мадре мия! Излезе извън зоната почти. Не съм. Сега ще трябва да обърне, вече излезе извън зоната. Не съм, зоната е до тука, до пътя. Чакай, май верно не. Чакай, ще отворя картата да видя. Зоната е до той завой. Гледай го, наистина. Ми връща се обратно, май ще излезе на офроуда. Обърна зад магазина тука. Отзад е. Излезе обратно на магазина. Не, седи още зад него. Излезе на пътя. Не, на паркинга отиде. Не. Пак обърна, пак кара по пътя на толу. Не, на главния... Гледай го, гледай, удари го! Продължава към плажа. За сега продължава към плажа. Може би ще завия преди да отиде към плажа на някъде другаде. Продължава по плажа. Добре, диспетчер! Екип 2 поемавам комуникация. По плажа кара просто лупането. Този път ще го направя! Искам сега да гледате отстрани! Не! Искам да гледате под това! Под дупката! О, монстър! Монстъра трябва да стане полицай във... Монстъра, само убиянец! Майко мила! По плажа пътува, ще излезе на триъгълника... Въй, майко ненормалник! Къде? Напред е, Фокс! Кара напред, продължай напред. Хеликоптера ми пуши, ще изпуши, ще гръмне всеки момент. Аз го загубих, не го Фокс, видя. Фокс, не, обърна се, Фокс! Пред тебе! Не, продължай! По пътя! Ето тук е спря под мене, под някъде. Гледай го къв е мизерен, бе! Ето го! Гледай го къв е мизерен! Трябва да си сменя Фокс хеликоптера, мога да... Айде, разбере! Сменете на нещо бързо и всички сте с бавни тюфлеци! Това нещо беше много добро! Леле, камъни! Аз не знам къде е.
Не знам къде. Продължавайте към мен. Монстър, аз съм убива в него. Зад бензиностанция. А, не! Аз на теб си сменя колата, не мога. Аз исках, аз правих там, за да се опитам да му блокирам пътя, не да се му убия. Някъде тук е зад. Добре, монстър, стой над него. В дърветата, в дърветата. Добре, зад бензиностанцията е излизал пълно. Гей, го още ме вижда, бе! На самата бензиностанция. Моля ви, сменете си на бърза кола. Ето. Мала карабин! Добре, ще има. Добре, Фокс, няма го изгубиш, може да сменя хеликоптер. Не съм сигурен. Това па къде се заби? На средния път е продължава напред, посока полицейско. Но е по-бърз от мен, той е много по-бърз от мен. Хеликоптера ми изпуши по средата на летенето. Мамка. Изпуши ли? Предаде ли се? Почти. Не се е предал. Задържи малко още. На полицейско е. Управление. Продължава напред. Къде напред? Нагоре по пътя, по магистрат. Не, май обърна. Да, обърна, по главния път е. По главния? По главния. А, по главния? Вие сериозно ли? Къде сте? Вземете и вие бие в инжекшн. И аз имам. Добре, значи... Къде го? Аз спрях да го следя, смених си хеликоптера. Май излезе към плажа някъде да тръгвам. Е, аз не знам вече къде. Или е на релсите. Много бавни кули. Той е много по-бърз сме, аз мислих, че Sand King е някакъв бърз. Пич, Sand King е добър за оффроуд. Той май пак ще ми прави същите работи. Просто ми изрих хеликоптера. Так, кой беше? Защо сега за да го сменя? Много повярвам, че това глупо се толкова. Той се смее. Да! Защо се смее? Пича сигурно е сменил кола вече пред вас. Или е на релсите, за това сме. Са тия сирен дец чуд, бе. Полицията ме подгони, като крадна хошен хеликоптер. Колко минути? Коя минута си? Аз... Тук го бе, нарешите! Нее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 ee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 e
идвам! Айде! Айде, директен! Какво става? Не знам къде го пана и къде го уби. На релсите! Ей, бах ти бързалия! Не очаквах да слезеш да стръж, затова не се обърнах даже. Окс, поздравления за теб. Да. Тъй то, успях да оцеля изключително дълго време. На мен лично много ми хареса как се получи, за жалост това, че нямаше много пуцаница. Тъй като Фокса, незнайно как, по принцип е супер крив, но този път ме ланшотна. Но нищо, няма как да знаем предварително какво ще се случи. Надявам се епизода да ви е харесал, ако искате още подобни, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте, чао-чао и до скоро!